Ало, да? Не може! Сега ги изтрия. Няма да ми викаш, брат, ще ми викаш тате. Чай, че се обидих, той пича мангал, май аз му викам да ми вика тате. Ето, сега влизам и ги изтривам, виж сега да виж, сега влизам и ги изтривам в леда, виж. Ама там Дани се е качил в YouTube, Адриана в Facebook. Добре, триага, Дани, ай, триага. Абе си веро, че ке ги строиш, Бокук. Ма, от се разправяш такива. Аз не мога да разбера от се разправяш. Ай кажи ми от се разправяш. Няма да ми говориш така, Бокук. Ако ти трябва пари нещо, кажи, батко, лосуши ми. Ей, Ваньо! Ще кача майките на билборд, чуваш ли бе? Бокук малък. Я, отивай да спиш, отивай. Да ти спрата, да те кон. Искаш известно да се правиш, не си до... Ма няма да ми говориш на въпреки. По принцип, с Дани това стана случайно. Моля? Как се при тебе случайно? Ма, от ти мешаш чужди хора, не мога да разбера. Да ти еба майката, да не сме на живо да ми зекваш бе, Бокук малък. Она Адриана, че си се връзва на тъл, да, ама. Да. Дани, Деси, там тия, они ще са ти направили хората. Малавате, като ти издуваме един, ще почнеш да говориш, та чак ще викаш. За деси нищо, аз... Това клипче погрешка го фанах с... Пламен. Сега изтрели го от YouTube това. Я става живата стена да ни я направя цялата червена, да си е беше путката лена, че като хвана она маска е там отгоре и направо ще ти зачукам главата в земята. Не, нали думам с тебе, сега чекай, ке взема телефон и ке почна да трия.